Видеото изобщо вече не е бъдеще, нито прогноза. То е настояще. И повече бизнеси искат да използват видеа в комуникациите си и действително го правят. Каква е вашата история? На кого ще я разкажете? А какъв тип видео ще бъде полезно за целите? Откъде да започнете, ако сте планирали да правите видеа? А на каква програма ще обработвате? Какъв звук ще ползвате? Как да направите видеото си интерактивно? И какво изобщо да правите с вече готовото си видео? Как да го оптимизирате, за да бъде откривано по-лесно? Какво общо имат видеото и имейл маркетинга? Това са 10-те стъпки, през които трябва да преминете, за да започнете с вашите видеа. На всички тези въпроси отговарям в новата статия, която реших да кръстя SOS наръчник за видеомаркетинг.